Чакай да види, стой. Да опечеме 10 и ще ви грамаж. Като ги измери, не то ще кажа. Bulgaristan Montana'daki Сега правят това, защото вече Правим проба. Правим проба. 26 Mart Трябва да са 10 и 2022. Това е едното не е на година. От аз съм се покрил. Няма да можеш постоянно. Трябва да се запече и да. Виж какво сега? много е такова. Сега е слаб, нали? Слаба, другия. Слаба, да, малко е Слаб слаба. е, да. Слаб е. Слаб е, изървате да нормални. Я рекам, че от котланите, но не може да обръща. Пуста ти дела. Какво? Та дебела. Тя е много дебела. Много дебела, да. Тя е такава трябва да е според мен. Формата ще се изгледа. Колко? Виж какво? Сега ще обясним. Да получем. Слагаш и веднага обръщаш. Така, и пак обръщаш. И три пъти обръщаш и чекаш там на отбора на 20 Там ножовете са по...